Поне една трета от хората по света страдат от хипертония. В България данните не се различават съществено. Заболяването става все по-масово и засяга все по-млади хора. Затова добрият контрол на стойностите на артериалното налягане е от ключово значение за откриването му. Всеки да има апарат за измерването му и да го използва периодично, съветват специалистите. За хипертония говорим, когато кардиологът или личният лекар регистрират стойности на артериалното налягане в покой над 140 на 90 мм живачен стълб. Високото кръвно налягане не случайно се нарича тихият убиец. През по-голямата част от времето няма никакви симптоми. Най-важно за справянето с проблема е ранното лечение и редуциране на рисковите фактори. Избягване по възможност на тютюнопушене, алкохола да се ограничи до количества, които са само за някаква чашка вино, чашка ракия и не повече. Децата да се научат да се хранят здравословно, като консумират повече пресни зеленчуци и плодове. Същото се отнася и за възрастните. Да има повече разходки в свободното време на открито, а не игра с компютър или с някакво друго електронно устройство. Ограничаването на солта в нашата кухня и хранителните продукти и съответно за пациентите с доказана артериална хипертония да има изключително редовен и стриктен прием на антихипертензивните медикаменти, които всъщност контролират артериалната хипертония. Една нелекувана хипертония може да доведе до тежки поражения, органи увреди, инсулти и инфаркти, напомнят лекарите. А страната ни продължава да е началните места по смъртност именно от тези заболявания.